Успех на всички участници. Второ, забавление на всички наблюдаващи. Нека не забравяме, че това е за наше общо удоволствие. Малко бяхме изненадани, защото това е в края на вечерта, където под влиянието на алкохола вече не знам колко ще сме причисти, но казваме, че никой не е пил вече, така ли? Добре, успех! Никой не е пред грам не е пил никой. И така започваме с това да почнем да майстор. Ръченица! Успех на всички вас! Жирно да ставим местото. Аз сега да ви видам. Моля ви само да няма правостоящи, да могат да гледат всички. Там отпред, да няма правостоящи така, всички да могат да гледат музата. Вие не сядате ли? Вие не сядате ли? Да, добре. Може ли, имаме ли право ние да кажем нещо? Много се извинявам, а все пак, ако следващото хоро е толкова долу, като това ще накараме другото, журито да играе. Ялско хоро.
Сега вече успях, нали? Няма, просто няма да оплакване. Какво е следващото хоро? Тоест, какво е другото парче? Кючек, чача, самба и латиноамерикански танци. Кючек, добре. Айде. Лески каручка. Добре. Маестро, музика. Давай. Готови? Започваме. Обаче от късно долу, да. Айде. Пожелавам да участвате в някакъв танц. Няма, не си други танци. Стига ли вече? Натанасахте. Добре. Ау! За последно някакъв еротичен танц, маестро. Някакъв танц, еротичен танц.
последния танц От регламента. А сега да видим кой ще... Не, има дума на журито. Разбира се. Кратка пауза, малко почивка, за да може журито да се... така. Добре, след кратка пауза. Добре.